Видинските огнеборци отчитат проведени разяснителни кампании, които са част от информационната дейност на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Това са есенно-зимен сезон 22-23 година и да опазим реколтата от пожар 23 година. При тези кампании са дадени две интервюта и са изготвени съответно информационно-разяснителни материали, които са разпространени чрез медиите и са качени на страниците на областна дирекция Земеделие, на областна дирекция МВР и други. Огнеборците са провели и редица занятия в системата на средното образование, както и в държавната и общинската администрации, в които са участвали над 900 човека. Обученията са част от практическата подготовка на населението в ситуация на защита при бедствия. Традиционно проведохме областното състезание на младежките противопожарни отряди, като тази година участие взеха 80 деца от 8 училища от областта. Разбира се, отбора победител взе участие в националното състезание в курорта комплекс Албена. Също така проведохме и традиционното състезание защита при бедствия, пожари и извънредни ситуации, като тук имаме участвали 7 училища с общо 28 деца. Проведени са също така и конкурса за детска рисунка с учителя Видях бедата, където имаме участие на 182 участника, от тях 38 класирани рисунки на областния етап, като са взели участие 7 детски градини, 15 училища и една школа по изобразително изкуство. Видинските пожарникари продължават да извършват и контролна дейност, която е в две основни направления – държавен противопожарен контрол и контрол по спазване на изискванията на Закона за защита при бедствия. Контрола по ЗЗБ, съгласно утвърдени графици от началото на годината, са извършени проверки в обекти по член 35 от закона, т.е. това са обекти, които имат задължението да разработват аварийни планове или в нашия случай това са язовири и бензиностанции, като тук са проверени 39 аварийни плана. Извършени са и проверки в обекти по член 36 от закона. Това са обекти, които имат задължението да изготвят план за защита при бедствия на пребиваващите или става въпрос за училища и детски градини. Тук са извършени 10 проверки. Извършени са 13 проверки на скривалищата и противорадиационните укрития на територията на областта. Извършени са и 32 междуведомствени проверки в предприятия с висок рисков потенциал, защитни диги и помпени станции.